благодарение на поредица от видеоревюта, които DigitalBG му посвети. Вече познавате много добре смартфона, който държа в ръката си. Това е Huawei P30 Lite в характерния цвят Peacock Blue. За смартфона накратко можем да синтезираме, че има много красив и запомнящ се дизайн. Работи с две SIM карти. Дебел е само 7,4 мм и тежи 159 грама. Дисплеят му е IPS LCD с 6,15 инча диагонал, а резолюцията е 2312 на 1080 пиксела. Централният процесор е 8-ядрен, 12 нанометров High Silicon Kirin 710. Графичният Mali G51 MP4, а RAM паметта 4 гигабайта. Вграденият в смартфона Storage пък е 128 гигабайта, които, забележете, посредством microSD карта памет могат да нараснат с до 1 терабайт. Батерията, която захранва всичко това, е литий полимер акумулатор с 3340 мАч заряд, а в комплект с телефона получавате и бързо 18 вата зарядно, с което за един пълен заряд са ви нужни едва 105 минути. Всичко е ясно. Този смартфон си заслужава, а и цената му не е никак висока. Но не пропуснахме ли нещо? Да, все още не сме отговорили на въпроса. Как снима Huawei P30 Lite? Ще го направим нагледно тук, в това фотографско видеоревю, в което ви очакват не само характеристики и коментари, а и много тестови снимки, които направихме специално за вас. Huawei P30 Lite е смартфон, с който можете да направите снимка, която последствие да разпечатате дори на плакат за билборд, и качеството й ще бъде много добро. Това се дължи на факта, че основният сензор на P30 Lite е цели 48 мегапиксела, което означава, че снимката в формат 4:3 е 8000:6000 пиксела. Тази голяма резолюция ви помага за още нещо. Ако направите общ кадър и последствие искате да изрежете от него само определен детайл, новата снимка отново ще е с достатъчно добро качество. Апертурата на този сензор е F1.8, което ви позволява да снимате при по-слаба осветеност, без да използвате светкавицата. При пълен мрак все пак можете да използвате нея, като диапазонът на качествено осветяване е около 4 метра. Ако искате да изгледате цялото фотографско видеоревю, както и да видите всичките тестови снимки, които направихме с камерата на Huawei P30 Lite, директен линк към видеото ще намерите в описанието.